Ти не мога ми тласнеш изхвърлянето, бе. Давай! Дай! Какво стана? Ще прескочи тук. Какво ти има? Разкъсан мускул. Значи край със състезанието. Не край със състезанието. Просто трябва да се възстанови по-бързо. Много си различна. Какво мислите? Да, да, аз определено одобрявам. Ти си? Става, само... Чакай, тук не стоя кичката. Извини. Спри ме, братче, бе! Брат? Първо, гледаме по възможно най-коцкарския начин. После, отивам към нея с най-тежката си походка. Заставам пред нея и казвам... Кое е това красиво създание? Аз каквото и да кажа, сте било тъп. Кери продаде първия си шоу. Да, розов. Розов. Пък шкафа е станал веган. Пластмасата е токсична. Много съм спокоен. Вреди на околната среда, не само на вас. Какво прави, бе? И какво? Ти си тук, тази дупка много готина е станала. Браво. Аз ми направя. Ма ти трябва да твоя работа да се занимаваш. Не да миеш чаши. То ми мине на чаши. Чакай да не дадеш. Вау, да ми дадеш!